Е28, Е34, Е39, Е60, F10 и сега това шестото поколение F90 на BMW M5, най-спортният седан на BMW. 600 коня, двойно предаване и писта. Намираме се на Серес, за да видим какво може един от най-спортните седани в света в последното поколение. Преди да караме новото M5, правим обиколки с M2 и M4. Карахме M2-ката в София, в градски условия. Сега обаче сме на пистата в Гърция, в Серес, за да видим всъщност отчасти какво може тази кола. Отчасти, защото ще караме в колона с инструктор. Не може да си позволяваме да правим неща, които би не си искало. Потегляме. Когато се задвижва от 3 литров турбомотор, редови 370 конски сили, задно предаване и трансмисията е 7 степена дъбъл клъч, т.е. с 2 съединителя. Колата има 3 режима на настройки основни: комфорт, спорт и спорт плюс. Спорт плюс не ни е позволено да го използваме, тъй като той, така да се каже, отдръпва тракшен контрола. В случая говорим и сигурност, затова ще няма да си правим експерименти, колкото и да ни се иска. Окей, можем да потегляме. M2 е реално е най-лекото BMW M в гамата, което наистина се усеща. Скачихме класа и отидахме в BMW M4. M4, което е оборудвано с M-Performance части. Колата звучи доста добре. Също е оборудвана с скоростта кутия с двоен съединител, всъщност, което е една от основните разлики спрямо M5, която е с класически автоматик. Конкретната M4 е с така наречения Competition Pack, т.е. тя е по-спортна и по-мощна от нормалната. 450 конски сили, освен това и с M-Performance части, така че колата върви и изглежда доста подобаващо. Черешката на тортата в този M-Drive Tour обаче е новото M5. Предния капак на новото M5 виждаме позната машина. 4,4 литровия 2.8, Twin Power Turbo, 2 турбини, 600 конски сили максимална мощност и 750 ньютон метра. Всичко това е достатъчно за ускорение от 0 до 100 за 3,4 секунди. Новото M5 идва серийно с 19-инчови джанти, в случая с опционалните 20-инчови, както и с опционалните карбокерамични спирачки. Те са Brembo и спестяват до 23 кг от масата на колата. Освен по-леките спирачки, M5 разполага и с по-лек таван. Серийно той е карбонов, прозрачен лак, прави колата малко по-лека и също така сваля центъра на тежестта надолу, което би трябвало да се отрази доста добре, особено за каране на писта. Интериора на новата M5-ца, какви са разликите? Като цяло е доста сходен с интериора на нормалната 5-та серия, като основни разлики са червеният бутон, разбира се, и тези два бутона, които са M1 и M2. Те са като шорткъти, бутони за бързо задействане на серия от настройки. Реално какво правите? Настройвате си твърдостта на окачването,
твърдостта на волана, начина по който отговаря двигателя на подаването на гъста и работата на DSC-то, което е системата за Traction Control. Задържате бутона и запаметявате настройките. Правите същото с другия бутон и по този начин имате две различни настройки или потенциално две различни коли в едно. Скоростният лост също е нов. Той напомня по някакъв начин като бутони режимите на DTC-то, на двойния сенител, само че командва 8 степенна автоматична скоростна кутия на ZF. Тя сменя достатъчно бързо, бих казал, като същевременно получавате и бонусите на това, че е достатъчно комфорта за каране в града, което всъщност автомобилът реално принадлежи на тази установка на градската и съответно с опция за каране на писта. Отгоре на скоростния лост имате бутон, с който регулирате колко рязко всъщност да се сменят предавките. Също така имате и бутон P, който го няма в M4 и M2, тъй като там е дъбъл клъчен смисъл, но тук си имате P и оставате колата паркирана без проблем. Също така имате и бутонче с ауспус, което прави ауспуха от шумен, доста по-шумен. Наистина колата звучи много добре. М5 на писта. Важно е да направим уточнение, че няма да караме колата на пълните възможности. Те също така са доста далече от нашите, но упражнението ще е достатъчно ясно, за да придобием представа. Това, което каза инструктора, че колата е значително по-тежка от М2 и М4, които са идеални за тази писта. М5 изисква повече концентрация, по-голям автомобил, повече инертна маса, като същевременно сцеплението му по изключително ефективен начин доставя мощността и 750 си ньютон метра на пистата. Колата върви с изключителна лекота, която реално не я свързвате с големината на екстериора и просто не може да свържете начин, в който колата върви с реалния обем, защото тя всъщност е около 5 метра дълга и тежи около 1900 кг. 4x4 системата в момента работи, няма да изключваме, няма да минаваме само назадно, като реално най-добрите параметри, които показва тази кола, записани като ускорение и максимална скорост, са с системата 4x4. В момента караме в пресетнатия режим M1, Comfort и Efficient, което не е толкова свързано с пистата, но просто трябва да направим разлика с другия режим. Натискаме M2 и минаваме автоматично на спорт, спорт и спорт. Това са три спорта за окачване, за двигател и за работата на волана, както и за DSC-то, когато става значително по-шумна. Това, което може да кажем като първо впечатление, е, че сцеплението наистина е страхотно. Трудно може да изкарате колата не нарочно извън контрол с скоростта, с която караме. Ускорението на М5 е могъщо. Просто усещането за скорост в М5 е много по-различно от това в М2 и в М4. Тъй като колата е по-голяма и по-тежка, стъпва по-тежко, има повече сцепление поради тези факти, плюс 4x4 системата, усещането за скорост е нереално. Т.е. когато се движи с доста по-висока скорост, отколкото реално усещате, което може да ви заблуди по някакъв начин, но е напълно нормално. Затова колата изисква малко повече концентрация от M4, същевременно е по-послушен заради двойното предаване и работата на DSC системата. 750 ньютон метра, което е една от причините колата да е 4x4, за да може да се предадат по-ефективно. Не е трудно в наши дни да се направи кола да е мощна, трудно е да се направи така, че тази мощност да отива ефективно към асфалта, нещо, което при М5 е доста измислено всъщност. Скоростната кутия, казахме, че тя е автоматична, не е с двоен съединител, както при останалите M модели. BMW минаха на автоматик 8 степенен, като в режим спорт кутията веднага отговаря на перата зад волана, но абсолютно може да оставите да смее в автоматичен режим, при което го прави комфортно, когато сте естествено в режимите комфорт. Колата създава чувство за сигурност. Когато чуете 600 конски сили, това е наистина сериозна мощност, но поради
измислеността на колата и поради това, че тя реално е изцяло ново поколение, няма нищо общо с предното пето поколение F10, освен може би някои конструкцията на двигателя. Реално двигателът е същия, но малко по-мощен. Така че колата е доста премислена в това отношение и доставя удоволствие, което е най-важното. Преди няколко седмици на BMW събора ви казахме, че ще караме новото M5 и сега го направихме на сервис. Имахме невероятен ден, колата е страхотна, въобще не е загубила от чара си, въпреки 4x4 системата. Колата е невероятна. Абонирайте се за каналът ни в YouTube и не забравяйте да влизате в сайта ни DizzyRiders.bg. Ще поема риск. Караме M4. Още не караме, да? Ми човек, това е.